Знаеш ли, че риболовът е по-стар дори от някои цивилизации? Още преди хиляди години хората са оцелявали благодарение на рибата. И не е било хоби, а въпрос на осигуряване на храна, на живот и смърт. С времето риболовът се превръща в нещо много повече. Древните египтяни и римляни развиват нови техники. Цели градове започват да живеят от улова. Морето и реките дават храна, търговия и дори богатство. Днес риболовът е навсякъде. От огромните кораби в океана до човека с въдицата на тихия язовир по изгрев. За едни е работа, за други страст, а за трети начин да избягат от шума на всекидневието. Но едно нещо не се е променило. Усещането за спокойствие и връзка с природата, което хората търсят край водата от векове.